Трябва клип. Какво е за... Нищо. Какъв е този грозник, където го държиш? Да, не е грозник, той е по-красив от и шмузи. По-красив от мен. Не вярно. И какво? Марено. Ау, ето ми е. Ти лабубо ли си? Да. Много ти показвам. Ама е също много хубаво как го гледаш. Бати, искаш ли тръгна? Бате? Ще ми показваш. Да те ми казвам. Чакай, Почи да ядай, виж, че ти прави лайф. Не ми праща. Няма ми дай за малко. Няма да го махна. Няма да махаш. Няма да махаме. Как ще махаш ти? Няма, чакай да. Може. Но, никога биш. Как да направя нещо? Много. Обещам, че няма го спра. Много. Хайде се тръгваме. Писна ли ви вече? Да. Не. Тя се прави, тя е мигнала. Абе, стига ми. Не. Какво? Ето и там и те си... О, това е бире пък. Елефанта. Може да си слагаш интернето там. Марено, Емо там. виж, снимам си краката. Малко се ме взема, защото не разбирам какво говоря. Виж какво правя на майка ти. Виж, аз си ям от мен. Може да правиш клипче, както филма. Бате. Какво? Малко се ме изнервям, защото такова не разбирам какво казва. Не знам, той на мен ми е тъпо така, но какво да правим сега? На мен не ми е тъпо, малко разбирам, малко. Защото някакви думи усетваме намери, където каза беше много лесно. Да. Пукалки. Къде е бебето ми? Какво? Мамо, дай да пи, да ядеш, не е жаден, не е гладна, не е жадна. И моето е момиче. Моя не е жаден, не е гладен. Аз говоря за него. Виж.